Кое е по-важно? Добър инструмент или добър майстор? Добър инструмент. Добър майстор. Добър майстор. Защо така? Защото всичко зависи от майстора. А не- Ако е калпав, как ще ти направи ремонт, примерно? Инструменти много. Може да са най-скъпите инструменти, но нищо не може. Като не може да направи нищо. Вие Майстора скоро си правили ли сте си ремонти? Аз да. Какво си правихте? Основен ремонт, целият апартамент. Тоест, какво включва в Всичко. основен ремонт? Всичко. Всичко. Но, От до. нула. Къртене, всичко от до. Догоре. Искате ли да извикаме нашето лице на Тоби Строй? Да. Аз, така като гледам, основната ми роля днес е да ви задавам въпрос. Знаете ли какъв е този инструмент? За първ път го виждам. Сериозно? Супер, значи сте имали топ майстори, щом не ви се е наложил дори да Не, аз знаете. бях в чужбина, когато ми правиха ремонта. Просто оставих ключовете. Тук има пълно доверие на майсторите. Да. Браво! Да. Да, това е впечатляващо. Защото ни е познат, правил и други ремонти на наши приятели и затова Да, това обяснява пълно доверие. нещата. Да. Добре, това знаете ли какво е? Това съм го виждала на майстора. Това като пила ли беше? Какво? Аз мога да ви помогна. Това е ножовка. Ножовка. Ножовка се нарича, да, За нещо. какво служи? На първо място зарязане на метали, на второ място евентуално зарязане на газобетон и тонк. Подобни неща. Да. Предполагам, че и за други материали става, но за дърво Това по-скоро вече не. знам какво е. А какво е? Брава. Супер. Вратата.